загубихме един почти спечелен матч. Никога не съм бил крайен към съдиите, защото това не е моя работа. Има си хора, които да ги преценяват и да ги оценяват. Обаче смятам, че в редовното време бяхме ощетени с две явни така наречени свирки. Така че, може би в момента говоря под емоция, но напълно ни прилягаше да победим отбора на Лески с скъпите, прехвалени големи селекции и нашия отбор, който изпитва изключително големи трудности във всяко едно естество, не само в спортно-техническо, но и в финансово отношение. Така че аз освен много се гордея с моите момчета, да им сложа шапка за волята и за желанието за да играят по този начин, защото на днешно време безпаричето и просто е убийство за всеки един вид, не само спорт, но всяка една дейност. Точно две ситуации говорите. Говоря за петия фаул на Хриси и следващата атака на Николай Трайков отдолу, когато вече е равен резултата, може да се свири фаул, тогава се замълчаха. Това са, значи, за мен критерия е различен. Когато му бе париран удар. Да, париран, той тръгва да скача високо, парира. Се вижда, че удари ръката. Сега, значи, щом свириш, окей, щом като свириш там онзи фаул оттатък, трябва да свириш от тази страна. Аз така го виждам нещата, така ги преценявам. И смятам, че аз винаги съм бил в това отношение безпристрастен, така че смятам, че съм прав. Има записи, се видят, но мисля, че аз разговарях с Николай Трайков, той ми се заклече 100% фаул. Но той е свършил, минало е. Важното, че показахме лице някакво на отбор, че не сме разбита команда и така нататък. Затова аз ви казах, това е шапка на моите момчета. Предстои втори мач се пак в Плевен, това няма ли е някакъв допълнителен импулс за вас? Как да ви кажа, сега мача е, нищо не е загубено естествено, мача е, други ден е мача. Ако успеем да се вдигнем, аз смятам, че имаме си нашите възможности. Видяхте, че разликата, пак ги казвам, независимо дали са ни подценили или не са използвали целия си състав, това си е техен проблем. Важното е, че с това, което разполагаха, а те са, виждате какви скъпи играчи са и селекции и така нататък, и с национали, проекти национали, и чужденци, и голмайстори и така нататък. Нашето скромно отборче, което най-високият човек е 2 метра, виждате, че горе-долу се справяме и играеме баскетбол. Аз така ги виждам нещата, играеме баскетбол, не играеме толкова грозно, играеме просто такива възможности на отбора като цяло. Как казахте, че вашият отбор е показал лице и се гордеете с това, на какво отдавате факта, че не показахте лице много по-рано от сезона и на какво всъщност се дължи силната форма на Спартак в края на първенството и не е ли Никола Трайков един от играчите, които получава повече игрово време в края на сезона, за разлика от начало? Не, аз смятам, ако видите статистиката, ще видите, че Николай, аз почвам отзад напред да ви отговарям, ще видите, че Николай Трайков има средно по 23-4 минути, в съвременния баскетбол 23-4 минути е, както и да го погледнете, е много време. Сега той е момче с много големи качества, аз знам какви са му слабите страни, има моменти, когато ние с него отново сме си говорили за тези неща. Сега, ако е, как да ви кажа, той в момента е процес на обучение. Ако е толкова силен, той няма да бъде в отбора на Спартак. Сега има възможности, вижда се, има критерии там, възможности, но нещата са такива, че още трябва много да се труди. За друго, какво му питахте, че... На какво отдавате тази силна игра в края на сезона? Не, вижте сега, ние не сме... Значи това е отбор, който играе от няколко години. Проблемите, пак ви казвам, са чисто психологически. Ние никога не сме имали всичките загуби. Ние, особено втория полусезон, дето паднахме, водиме на Балкан с 14 точки. Четвърта част, 8 минути при края, там изпускаме мача. Ние, втория полусезон фактически играем много силно, играеме. Нали, ако се интересувате. Просто това е играта на нашия отбор. Нали? А това, че преди това се не е случило, нали? Пак ви казвам, нещата са, не са само спортно технически, нещата са много дълбоки и са много големи, са в други сфери.